радиоприемница. Здравейте, часът е 13:30 минути. В студиото обаче са Румяна Караджова, преподавател и ръководител на една от школите по математика в Софийската математическа гимназия Паисий Хилендарски, и Кирил Бангачев. Нали не бъркам фамилията? Здравей! Който пък е един от отличниците, така да кажа, в състезанията. Добър ден! Добър ден! Изключително ми е приятно да бъдете в нашото студио, в студиото на Радио София. Сега скоро сте се завърнали от Олимпиада, казвате. От коя? Да, сега скоро бяхме на третата Кавказска Олимпиада по математика, където с четири ученика се представихме и спечелихме един златен, два сребърни, един бронзов медал, което уау. Доста добре. Поздравления! Благодаря! Всъщност, Кирил, ти от тези ученици ли си, беше ли на тази олимпиада или ти предстои да участваш някъде? Не, аз не бях на тази олимпиада. За сега ми предстоят в близкият месец само национални олимпиади и надявам се да се класирам за предстоящите международни състезания, които са Балканската олимпиада по математика през месец май и Международната олимпиада по математика през юли. Кой клас си ти? Аз съм от 12-ти клас в Софийска математическа гимназия. А от кога така е интересът ти към математиката? Тоест от кога така усилено се готвиш и участваш в такива състезания? Аз от 5-ти клас съм в училището, в Софийска математическа гимназия, където преподавателите още от началото започнаха да ни готвят наистина много. С това много мога да им благодаря. С госпожа Румяна Караджова всяка събота провеждаме школи. Тези школи наистина ни подготвят и ни развиват както, нали, като математици, така и като личности, тъй като по време на едно състезание човек, освен всичко друго, трябва да бъде и много спокоен. Много концентриран, много сигурно. Много концентриран, да. Първите ми международни състезания бяха в 7-ми клас, но може би най-сериозните ми успехи са от последните 2 години, когато спечелих сребърен медал на Международната олимпиада по математика, златен и сребърен на олимпиадата в Казахстан, Жълтиховската олимпиада по математика и сребърен медал на състезанието Romanian Masters в Румъния. Много медали, много отличия, предполагам, и много труд се крие за тях. Госпожо Караджова, вие ще кажете. Така е. Не само талант трябва да имат децата, трябва и много труд да положат, защото само с талант си остават с едни чудесни идеи, а като се потрудят здраво, тези идеи вече могат да бъдат осъществени, и то успешно. Вие на колко ученици преподавате? В момента преподавам на 2 класа в 12-ти клас, 60 и 61. Колко от тези ученици пък посещават вашите школи, т.е. усилено се готвят допълнително по математика? 12-ти клас вече сме доста по-малко. Някъде най-много 10 човека да можем да се събираме, защото нещата са вече сериозни. Кандидат студентски изпити има, матури. Не, но кандидат студентските изпити и матурите се подготвят в нормалните часове, не в школата. Да. А школата е изключително насочена към задачи на национално, на международно ниво, което вече е доста трудно не само като ниво, но и доста ученици се оформят в различни направления, някои с химия, някои с физика, други с информатика, така че е нормално да се разпръснат и да остане и по-малка школа по математика, но математиката пък за останалите си е изиграла ролята до този момент. Добре, кажете, как се подготвят такива шампиони по математика? Бавно. Бавно. Вие от колко години работите с Кирил и с другите ви ученици? Ами всички работим, някъде вече 8 година сме заедно. 8 година. Не е за една година, искам да кажа. Основата си заслага горе-долу до към 8 клас. Аз там, горе-долу там виждам нещата. 8 клас е времето до 8 клас, когато те се научават да мислят правилно, да изграждат една логическа мисъл, и вече нататък 9, 10, 11 клас трупат знания върху уменията, които са постигнали. 12 клас само, как да кажа, насочват се вече към висши учебни заведения, към известни университети. Там подготовката вече е по-различна и работата е по-различна.
Какви качества трябва да забележите в един ученик, за да усетите, че той има такъв талант, за да стане добър математик? Много е трудно, защото те много бързо се развиват децата и още в пети клас не може да се каже, ето това, този ученик ще бъде състезател, този няма да бъде. Трябва да имат доста сериозна концентрация да се постигне, умение да боравят леко с материята, услужлива памет трябва да имат, логическа мисъл. Това се изгражда и ако някой в пети клас примерно не го е имал, може в седми клас вече да е получил така да е натрупал достатъчно знания и опит, за да се получи един качествен скок и тогава да се каже да, ще стане. Нали, може да стане. И пак човек не може да бъде сигурен, защото ако в този момент спре да работи, пак няма резултатите да се получат нещата, разбира се. Добре, Кирил, доколко е важен преподавателя в подготовката по дадения предмет и въобще да се запалиш по този предмет? Както вече казах, преподавателя е изключително важен. Госпожа Караджова ни готви мен специално от пети клас и на тази школа. Ние ли обсъждаме различни математически задачи и идеи, но освен това мога да благодаря на госпожата, че тя наистина запали тази искра на любов към математиката в нас. Тъй, че преподавателя е наистина изключително важен. Той ни стимулира да работим, в екип, да се развиваме, тъй че мисля, че успехите си всички дължим най-вече на нашите преподаватели. Добре, а държавата как ви стимулира? Получаваш ли стипендия ти? Да, във връзка с представянето ни на национални и международни състезания има различни стипендии, които човек може да получи от държавата и някои фондации. Да, за тази година са, след малко ще кажа точно колко милиона, за да не объркнам, но знам, че горе-долу се пада около 135 лева на месец, нали така? Мисля, че приблизително в този програм. Добре, а ти за какво използваш тези парички? За помагала или ги спестяваш, или може би за развлечение? Използвам ги както за различни неща, разбира се. Купувал съм си разни чуждестранни математически литератури, но в никакъв случай не мога да кажа, че това само това правя с парите. Използвам съм ги за забавления. Тъй, че наистина тези пари могат да бъдат много добре оползотворени, тъй като например един час спортуване, който човек може да си позволи с тези пари, е изключително важно и за самата математическа подготовка, тъй като то е много разтоварващо и човек, когато се оттърси дори само за час от задачите, след това започва да гледа по един по-различен ъгъл, който много често е ключов. Тоест, ума му се прояснява. Вие, да. Госпожо Караджова, смятате ли, че има още какво да направи държавата да подпомогне тези ученици? Значи в момента върви една национална програма за финансиране на участие на ученици в национални състезания и олимпиади. Тя не от тази година, вече няколко години върви. И всяко училище всъщност получава финансиране в зависимост от резултатите, които учениците са постигнали на националната олимпиада по различните дисциплини. Около 1,5 милиона е бюджета на тази програма за тази година, специално за модула към ученическите състезания и олимпиади, което аз лично, това е мое мнение, считам, че е малко за страната, защото по този начин не могат да се стимулират учениците във всички градове, във всички училища и техните учители. По-малките градове е малка сума. Е вероятно по-трудно. Иначе общия бюджет за децата с изявени дарби е 1 млн. 800 хиляди лева за 2018. Това казва Министерството на науката и образованието. Ще продължим разговора ни след малко, защото е важно и да кажем как се осигуряват средствата, за да пътуват тези деца и да стигнат до дадено състезание, защото това често пъти също е проблем, така ли е? И това е така, но справяме се и много хора от различни
фирми, организации се опитват, стига да се обърнем към тях, да ни помогнат. Това е факт и не можем да го отречем и благодарим на нашите спонсори, които всяка година се отзовават на нашите молби. И ви подават ръка. Така е. Останете с радиоприемница. Ще говорим още с Румяна Караджова и Кирил Бангачев само след песен. Радиоприемница. В студиото са учителят по математика Румяна Караджова от Софийска математическа гимназия и 12-класникът Кирил Бангачев, който е носител на много медали от международни състезания и олимпиади по математика. Говорим си за това как обаче и държавата помага на учениците, които все пак прославят нашата държава, прославят България с своите отличия на различните състезания и форуми. Госпожо Караджова, кажете, срещали ли сте трудности, когато се налага да пътувате извън страната с определен брой ученици и просто няма средства? Трудности, защото не да се каже. Просто това е една такава работа, която не ни е привична на нас, учителите, но се налага да я вършим, да търсим хора, които и организации, и фирми, които да ни помагат за пътуванията. Просто обръщаме се с тях, към тях с молби. Тези от тях, които имат възможност да финансират, имат средства, ни помагат. И до сега не ни се е случвало да не може да заведем отбор на международно някакво състезание. Това е много хубаво. Да. Училищното настоятелство помага също с средства. Някои фирми, буквално всяка година си знаем, че от тях ще получим определена сума за конкретно състезание. И това пък ни дава някаква сигурност. Добре, казвате фирми, училищно настоятелство, т.е. родители, но така ли трябва да е? Не е ли по-добре, ако все пак... Предполагам, държавата дава някакъв процент. Значи държавата дава средства към тази национална програма, за която говорихме, за ученическите олимпиади и състезания, но тези средства изключително се използват за националните състезания и олимпиади. Понякога не стигат, защото от нашето училище много ученици всъщност участват на национални състезания и олимпиади. Тогава училищното настоятелство дофинансира пътуването и, нали, пребиваването на децата в други градове. А какъв процент горе-долу ви осигуряват като финансиране? Тоест за националните олимпиади се осигуряват? Даже там нещата са абсолютно точно направени в тази програма. Всяко училище, което получи някакво финансиране от участието на децата в национални олимпиади, получават отгоре 30% от тази сума. Тоест, ние не получаваме малко, това е факт, но участията на децата са много големи и всъщност ни се налага дофинансиране всяка година. Кирил, ти каза, не си имал проблеми с пътуванията, което е много радостно. Къде ти е било най-трудно? В кое състезание, в коя държава, примерно, да ни кажеш? Може би трябва да кажа първото и международно състезание, на което бяхме през, мисля, че 2012-та. Тогава госпожа Караджова беше ръководител на отбора. Това беше първата ми изява на международния фронт и наистина имах притеснение от това как ще се справя. Бил съм и сравнително по-малък, т.е. на опитен състезател. Освен това, състезанието беше в един така много по различен формат, който изисква по-бързо решаване. Тъй, че тогава наистина имах някаква трудност, но с течение на състезанията мисля, че я преодолях. И тя е свързана най-вече с това спокойствие по време на състезанията, за което, разбира се, много помогнаха и учителите с техните насоки. А ти всъщност бил ли си част от националния отбор? Бил съм част от националния отбор няколко пъти. По математика, да. Да, по математика. Как се случва там подготовката? Вече има център за подготовка на ученици за олимпиади. Ти бил ли си в този център? Бил съм в този център, да. Обикновено в този център се провеждат подготовките за младежката балканска и за балканската олимпиада по математика. Центърът представя една изключителна база, в която екипът от най-вече от Институтът по информатика и математика ни готвят за съответните състезания. Там вие обаче се срещате с ученици от цялата страна, които съставят отбора.
Така ли е? Да, така е. А как успявате да се сработите за толкова кратко време? Защото вие имате, предполагам, 2 седмици да тренирате заедно, да решавате задачи. Ние с тези хора се познаваме от много време вече. Още в 7-ми клас, в второто ми международно състезание, бях с част от тях. И ние с тях сме наистина сработен екип, въпреки че, нали, има хора от Бургас, от Пловдив, от различни места, но ние с тях сме сработени и няма нужда от някакво допълнително време, за да можем заедно ефективно да решаваме. Доколко е важно да се работи в екип, за да се спечели едно състезание, било то национално или международно? Изключително важно е. Както казах, пример за това е нашата школата на госпожа Караджова в гимназията, където ние заедно като екип решаваме учител и ученици задачи, самите ученици си помагаме, поддържана една здравословна конкурентност между нас, и това наистина е много полезно, тъй като ни стимулира да учим нови неща, да ги разказваме един на друг, тъй че със сигурност е от изключително голямо значение. Добре, Кирил Бангачев, да чуем сега една песничка по Радио София и след което продължаваме. Радиоприемница. Преди да завършим днешното издание на Радиоприемница, в което си говорим за учениците с изявени дарби и таланти, искам да чуете края на разговора ми с Веселин Златилов. Тук на стената има един много хубав, как се казва, като картина Teaching is the greatest of all the arts. Учителство, или как да кажем, преподаването е най-великото от всички изкуства. Господин Златилов, така ли е? Ами, да, то всъщност преподаването, да си учител, то от една страна е изкуство, от друга страна е занаят и отговорност също, но така, чувството е велико чувство. Така, всъщност, ако пак се повторя, че това е занаят, това е занаят, в който работиш с особен вид глина, с живи хора, с малки деца, които пред очите ти израстват, оформят се вече като личности, и малко или много те попиват от учителя. Понякога виждаш как почва да се повтаряш в тях. Те понякога, без да съзнават, почват да имитират учителите, за добро или лошо. Та, наистина си е изкуство. Си мисля, че подготовката на учителите в България малко куца. Винаги съм си мислил, че учителя, за да е добър учител, той трябва да е и малко артист. За жалост, в университета, когато студентите от педагогическите специалности се подготвят за тая професия, в повечето случаи им се преподава тясната специалност. Добрият учител, пак повтарям, той трябва да е и артист. Той всъщност излиза пред децата като на сцена, даже е по-сложно, отколкото в театъра, защото тук непрекъснато трябва да импровизираш, трябва да се съобразяваш с публиката. Госпожо Караджова, така ли е? Трябва ли да бъдеш артист пред учениците, за да им запалиш интереса? Така е, не само артист. Трябва да можеш и да ги разбираш, трябва да си и психолог. И въпреки всички проблеми, които имаме в ежедневието, да успеем да се абстрахираме и като влезем в час, да сме само за тях. Това е една много хубава препоръка. Мой гост беше Румяна Караджова, ръководител на една от школите по математика и преподавател по математика, разбира се, в Софийска математическа гимназия Паисий Хилендарски. За финал ще попитам и медалистът Кирил Бангачев, който е в 12-ти клас. Къде си се насочил да продължиш образованието си? Както вече казах, искрата на математиката беше запалена в мен от училището и затова смятам да продължа да се занимавам и занапред с математика. Кандидатствал съм в университети в Великобритания и САЩ, като за момент съм приет и на двете места, в университети, между които Принстънския университет и Оксфорд. Утре ще излязат последните
резултати от моето кандидатстване и вече до 1 май ще трябва да избера къде точно да се насоча. Много успех ти желаем от целия екип. Благодаря. На Радио София и дано някой ден да се върнеш и в България и да приложиш наученото тук. Чухте Кирил Бангачев от Софийска математическа гимназия Паисий Хилендарски. Темата за надарените ученици и за това как държавата им помага. Продължаваме и утре в радиоприемница с водеща Катя Василева. Аз съм Олга Добрева, на звукорежисерския пулт Димитър Фотев, музикален редактор Веселин Александров. До чуване и до нови срещи!